Към водещите теми от света. Състоянието на словашкия премьер Роберт Фицо все още е сериозно и е твърде рано да се каже дали той ще се възстанови. Това обявиха министри от кабинета му вчера. Все пак, министър-председателят вече е успял да размени няколко изречения с избрания за президент Петър Пелегрини. Предстои в понеделник медицински консилиум да реши дали Фицо е в състояние да бъде транспортиран до столицата Братислава. Атаката срещу словашкия премьер стана в град Хандлова, където кабинетът имаше изнесено заседание. Поради тежкото му състояние, Фицо беше транспортиран с хеликоптер до най-близкия голям град, където се лекува и в момента. 71-годишният нападател е обвинен в убийство, а властите в Словакия сериозно засилиха охраната на парламента, редакциите на медии в страната, както и около училищата.